Здравейте хора, аз съм Лина и в днешния ми клип ще си поговорим за Back to School Supplies или в превод на български отново на училище и необходими учебни принадлежности. И така, ако сте готови, нека преминаваме към клипа. Ето това е турбата, от която ще вада разни работи и ще ви показвам какво съм си купила за училище. Така, първо мисля да започнем с тетрадките. И така, това е първата тетрадка на One Color, синя. След това е ето тази тетрадка с спирала на разни такива камери. След това на фламинго и ананаси, и пера и всякакви други такива неща. Пак спирала. След това е ето тази тетрадка на розички за два предмета. След това е ето тази. Много яка. Пак една на One Color, тази път розова. Продължаваме с 10 тетрадки. Огромно количество. Аз мислех, че са повече, но те се оказаха 10. Но вижте колко много изглеждат. Ако не ви бях казал, че са 10, колко бихте предположили, че са? Долу в коментарите напишете. За мен са повече от 20. Ето да прочетете. Като си пише на гръцки, обаче като прочетеш 10 и мисля, че се сеща с какво става много. След това продължаваме с тази тетрадка на Love the Rock. Тази ми е любимата. След това е... всъщност, да кажа за тази тетрадка. Всички, които ме познават, знаят, че съм заклет рокаджия и че винаги бих избрала такава тетрадка, ако има. Продължаваме с бележник, който е задължителен. Една тетрадка, на която пише Joy. Много е сладка и е на квадратчета за геометрията, когато почнем. Два коректора, тя ги взех много изгодно. Всички струваха по 4-5, а тези бяха 2 и са за 2 лева. Другите бяха по единични бройки и реших, защо да не ги взема? Сигурно има някаква причина да са по-малко пари, но защо да не ги взема? Какво толкова се разочаровам? След това папки на фламинго, любимата ми птица. Продължаваме с още една папка на еднорог. Да, знам, преди папките са за по-малки деца, защото те не се сещат примерно кой учебник за кой предмет им е и когато родителите им ги съберат в една така... Да, знам, те са финалките. Когато родителите ги съберат в папките, тя ще не полезна. Нищо. Просто така ще седна. Да. Продължаваме с още една папка на кешчета. Тази е най-бебешката, обаче имаше друга. Продължаваме с линии, триъгълници, пергели, за математика на вече неща. Още. Една гума, която ми е задължителна. Извинете. И едно лепило. Трябваше да има и някъде един лист. Някъде. Добре хора, искам само да погледнете какво огромно количество неща имам тук. Това тежи повече сигурно от 10 кг. Аз не мога да го вдигна, ужасно тежко. И така, това беше от мен Лина. Ако видеото ви е харесало, дайте палче нагоре. Долу в коментарите напишете според вас колко килограма тежи това нещо. Аз долу в коментарите също ще напиша или в описанието колко тежи след като го премеря. И да, според вас колко тежи. Също така, вие кога почвате училище, ако сте от друга държава, знам, че ние започваме на 15 септември, но другите държави започват по друго време. И така, чао и до следващия път. Гледайте ме. О да, и успешен 15 септември. Чао!